България, но пък един китаец пристигна тук и мисли да остане. Отиваме в Перник, където следва среща с Чен Дъпан, който е избрал страната ни за негова родина. Кой е той? И защо миньорския град му е легнал на сърцето, ще ни разкаже Юлиан Стоянов. Здравей! Добро утро! Намирам се в езиковата гимназия в Перник, където Чен преподава от няколко месеца. Той е в България от 7 години, а от септември месец Перник е неговия втори дом. Това, което го прави интересно обаче е, че той е завладян от български език и култура, още когато е бил студент в Китай. Той учи българска култура, история и език. А в следващите минути ще видите една история за междукултурни връзки и неочаквана любов. Да видим! България като моя втори дом. България е градина на Бог. Градина на Бог. В пернишкия квартал Мошино живее китаец на име Чен Дъпан. В България е от 9 години. Приятни хора и много добре природа. Живот лесно и спокойно. Спокойният живот се уверил след като живял в София и още няколко български града. След това Стара Загора и после Велико Търново, после Търговище и сега Перник. Защо един китаец би избрал да живее в Перник? Тук е близо до София и по-спокойно от София. Българската приказка за Чен започнала преди 13 години, когато с група китайци записва българска филология в Пекинския университет за чужди езици. Български език, българска литература и история малко. Почти няма китайци, знаят български език. Искам да бъде уникален човек. И така, уникалният Чен днес е мостът между Перник и Пекин. Той преподава в езиковата гимназия в града и има десетки ученици. Аз преподавах нещо като поздрави или животни, или как се казваш, какво ядеш, как си. Шигуа. Ни чао, Шама. Ла чао, Краси. Краси, харесва да ти да учиш китайски? Много ми харесва да уча китайски. Тук с господина се разбираме малко трудно, наистина. Но оправяме се. Това е част от интересното да намерим начин да се разберем. И даже понякога ни носи китайски храни да пробваме. Така обменяме култура. Той ни разказва за неговата и ние споделяме части от нашата. Освен своето призвание като учител, Чен среща в България и любовта. Момичето е студентка и също като него е от Китай. Вие сте от Северен Китай, тя от Южен Китай и се запознавате в София. Да. Е, какъв е шанс? Тато, ние живеем в София и тук няма много китайци. Ние познаваме преди много години. Преди може би 5 години. Заедно с Сяо Сиен обикалят България и събират спомени. Аз харесвам най-много градове до Черно море. И също харесвам много стари град, като Велики Преслав. Това знаеш ли кой е? Да, Васил Левски. Да? Аз знам. И Христо Бодев, Иван Мазов. Когато аз учих в университет, аз най-харесвам Алеко Костанинов. Има до Чикаго и назад и Байганио, аз знам. Това е под Игодо на китайски язик. И тази книга е много стара. Преди вече има над 70 години история. История има и Перник. Знаете ли, че Перник има много интересен диалект? Тук малко по-различно говорят. Знаете ли какво е Винкел? Винкел? Не знам. Не знаете. А знаете ли коя е любимата кола на един перничанин? Ков? Това е подарък за нова телевизия.
И аз рисувам, и аз пишам. Голяма благодарност на Чен. Много ми беше интересно да гледам този репортаж. Поредното доказателство, че понякога хората отвън могат да обичат България по един неподозиран начин, дори за много хора, които сме си тук и си живеем от началото на живота ни в тази страна. Вижте какво следва. Ляво на борт и пълен напред, поемали нов партиен курс Ваня Григорова. Коктейл от вируси, можем ли да се опазим, говори доктор Мирослав Спасов. Такава каквато съм, Ирини Жамбонас пред Мариан Станков Мондьо. Ако ти върна, Торино, Пашата и тяхната песен с преслава.